Стремежът на университета е да има добре подготвени аудитори за оценяване на системите от дейности и управленските процеси. Професор Тасев ще бъде лектора, който е в тази област изявен и учен и е провел много такива курсове. Това ще спомогне да решим системите за управление в университета, да подобрим качеството в това отношение. И това е едно от нещата, които ние трябва да свършим в рамките на проекта. В резултат от обучението се очаква курсистите да познават принципите и методологията на провеждане на одит според изискванията на стандарта, както и конкретните методи за провеждането му. Този стандарт засяга въпросите, свързани с провеждането на одитите за контролиране на процесите на управление на качеството и системите за качество в различни организации. И във всички случаи тези одити трябва да открият нередностите, които има, още в зародиша, за да може да се предприемат различни действия за подобряване на качеството на процесите и услугите. Във висшето образование специално за услугата, която предлага самото заведение. Обучението е съществен етап от изпълнението на европейския проект «Усъвършенстване на системата за управление в Русенския университет за осигуряване на прозрачност и ефективност», финансиран по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» с подкрепата на Европейския социален фонд.